Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли отново в нашето предаване Аз уча английски. Днес сме вече на 25-ти урок. И преди да продължим с урока, да погледнем няколко упражнения. Последния път се запознахме с наречия за време. Usually, sometimes, every day, every week, never, often. И сега ще упражним и ще видим как те се употребяват, в коя част на изречението, за да можем да ги запомним. И така, червените букви, думите, които са в червено, трябва да се поставят в изреченията, които сме посочили по-долу. И сега, usually, както знаем, означаваш обикновено, sometimes, понякога, every day, всеки ден, every week, всяка седмица, never, означава никога. Какво ще сложим в първото изречение? I take a shower in the morning. Как ще прозвучи това на български? Аз обикновено си взимам душ сутринта. Така че тук ще сложим думичката usually. I usually take a shower in the morning. Както виждате, ние обяснихме, че наречията за многократност, като usually, sometimes, never, often, те стоят между подлога на изречението и глагола. Първо има подлог, след това има наречие за многократност и след това останалата част на изречението. Следващото изречение. I go to work. Аз отивам на работа. Кога отивам на работа? Да видим как ще стане второто изречение. I go to work every day. Аз отивам на работа всеки ден. Това са every day, every week, наречия само за време, а не за многократност. И тях обяснихме, че те стоят най-добре в края на изречението. Както in the morning, сутринта в първото изречение, това пак е наречие за време, сутринта, така и every day. Every day стои в края на изречението. Следващото кафе. I, пауза, drink coffee. Кое от по-горе посочените думи, коя от тях в червено, ще е подходяща да сложим в това изречение и да погледнем. I never drink coffee. Аз никога не пия кафе. I never drink coffee. Има хора, които не пият кафе или ако трябва тук да сложим often, често, също наречието за многократност на действието never или often или usually ще стои между подлога I и глагола drink и ще стане I never drink coffee или I often drink coffee или I sometimes drink coffee. Следващото изречение. I sometimes walk in the park. Аз понякога се разхождам в парка. I sometimes walk in the park. И да преминем към последното изречение. I clean my house. Кога? I clean my house every week. Аз чистя къщата всяка седмица. Моята къща всяка седмица. И да повторим, защо ги упражняваме тези наречия? Защото в нашия случай имаме сегашно просто време. Глаголите са спрегнати в сегашно просто време, а ние разпознаваме това време, когато има многократност на действието и когато им употребяваме наречия за време и многократност, които са, да повторим отново, usually, sometimes, every day, every week, never, often, sometime,
това или every week, every month, every year, every vacation. Когато вършим действие с такава повторяемост, тогава имаме сегашно просто време. Надявам се, че наречията за време и сегашно просто време са станали малко по-ясни. Ние ще продължим да ги упражняваме, но това бяха упражненията, които избрахме за вас за днес. И сега да преминем към нашият 25-ти урок и да видим с какво ще се занимаем там. Получихме много допитвания на нашата Facebook страница от зрители, които не са разбрали къде се слага неопределителният, къде се слагат определителния, неопределителният член в английския. И решихме да доизясним и да изчистим този въпрос. Разбира се, това е един много специфичен въпрос в английския и понеже не е същата употребата на определителните членове в български. Затова, може би, всички, когато изучаваме този език, срещаме тази трудност в началото. Има няколко правила, които трябва да се следват, но по принцип, ако не можете да ги запомнете още в началото, ще ги запомните с практиката и с упражненията, които ще даваме за в бъдеще. И сега да се занимаем днес с... ще говорим за броими съществителни, неброими съществителни, женски, мъжки род, родове в английски език. Ние вече сме ги споменавали, но това ще е специален урок, който да направи тези неща по-ясни за нас. Защото някои съществителни в български език са броими, а в английския не са и обратно. И затова там настава малко объркване, когато трябва да сложим определителен или неопределителен член. Така че днес ще се опитаме да изясним още някои от случаите или да затвърдим тези, през които вече сме минали. Да запомним. В английския език няма, не разграничаваме граматичен род на съществителните, а само естествен род, което означава, че в английския език само удушевените предмети имат род и само животни, на които знаем пола. Като например, ние знаем, че тигър. Тигър, знаем, тайгър на английски. За тигъра в английски език се знае, че той е от мъжки род. И затова тайгър или тигър на английски има род. Ще ви дам и женски род. Пример с женски род, когато знаем рода на животното. Lioness. Lioness. Което означава лъвица. Имаме и на... в английския по принцип не се дават даже и родове. Няма мъжки и женски род за животни. Но има някои животни, които имат женски род. И лъвица е една от тях. Така че ние знаем със сигурност, че lioness е в женски род. И знаем със сигурност, че тайгър е в мъжки род. Но за всички останали животни, които не знаем със сигурност техния род, те нямат род. Или те на английски се заместват с то. Например, horse означава кон. Horse, ние не му знаем рода в случая, или bird. Bird означава птица. Ние не знаем мъжки род ли, женско ли е птичето. Затова, когато в английски не знаем рода,
което е в повечето случаи. Не знаем рода на, на животното. То се замества с it, като става като неодушевен предмет. Тоест, не можем да кажем тялавицата, както казваме по-отгоре, тялавицата, а казваме то птичето, то коня, защото не им знаем рода. И както сме споменавали преди, повечето съществителни в английския не сменят формата си за мъжки и за женски род, а техния род се определя от контекста на изречението. Давахме такива примери с friend, което не се знае дали е момче или момиче, дали е мъж или жена, и защото на български има приятел, приятелка. На английски и двете са friend. Сега ще дадем още един пример, за да потвърдим това, което казваме. My cousin. Is a beautiful My cousin is a beautiful girl. My cousin означава братовчетката ми. В случая сме разбрали, че тя е в женски род, защото сме пояснили, че тя е красиво момиче. В следващото изречение, например, ние не можем да разберем в кой род е братовчеда, дали е тя или е той. В случая, my cousin is 20. Какво казваме тук? Братовчет ми или братовчетката, не знаем. Просто трябва да знаем преди това, че говорим за кой род говорим. Но в това изречение ние не можем да разберем дали братовчетката е братовчетка или е братовчет. My cousin няма род. И по този ние не можем. Тук казахме, че тя е момиче, че е братовчетка, защото пояснихме с beautiful girl, че е красиво момиче. Но тук моят братовчет или моята братовчетка е на 20, ние на 20, това означава, че братовчет ми или братовчетката е на 20. Така се отговаря, когато кажем на колко години е братовчетка ти. My cousin is 20. Тук не се знае дали е мъж, дали е момиче или е момче. И сега да поговорим за броими и неброими съществителни. Броимите съществителни в английския имат форма както за единствено число, така и за множествено число. Колко броими съществителни вече знаем и с колко сме се запознали, ще дам няколко примера. Boy е броимо. Той има форма и за единствено, и за множествено число. Става boys. Tree има форма и за единствено, и за множествено число. И става trees. Girl има форма и за единствено, и за множествено число. Тук става въпрос за броими съществителни. Когато говорим за неброими съществителни, те нямат множествено, нямат форма за множествено число в английски език. За какво става въпрос? Кои са неброими съществителни в английски език? Те понякога не съвпадат с неброимите съществителни в български език. Така че ще дадем сега няколко примери. Хляб. Хляб в български има един хляб и два хляба. В английски то е неброимо съществително. Като например, bread. Bread означава хляб и е неброимо съществително. То няма форма за множествено число. Water. Вода. Няма breads, няма waters.
Друго неброимо съществително. Music. Money. Music означава музика. Money, вече сме се запознали, пари. Luggage. Означава багаж. То също е неброимо съществително. Sugar. Неброимо съществително. Захар. Wine. Неброимо съществително. Вино. Продължаваме. Information. Information също е неброимо съществително, което означава информация. Joy. Радост. Неброимо съществително. И ще дадем една последна думичка за неброими. Те са много, ние не можем да ги изредим в един урок, но ви давам някои, които може да ви се наложи да използвате съвсем скоро. Happiness. Една хубава, хубава, прекрасна дума. Happiness означава щастие и тя е неброимо съществително. На български как ще прозвучи? Едно щастие, две щастия, даже на български не ми звучи, заброимо, но на английски със сигурност е неброимо съществително. Happiness. И да ги повторим. Bread, хляб. Water, вода. Music, музика. Money, пари. Luggage, багаж. Sugar, захар. Wine, вино. Information, информация. Joy, радост. Happiness означава щастие. За да станат тези съществителни, неброимите съществителни в английския език, за да станат броими, трябва да употребим пред тях някакво друго съществително или нещо, което определя количество, за да станат примерно чаша вода или мъничко вода или парче хляб. Да видим как тези съществителни, как тези неброими съществителни могат да станат броими. Но по принцип те се използват като неброими. Когато използваме sugar, не може да кажем a sugar. Не може да кажем I like a water. Но това ще го напишем след малко. Сега да погледнем как тези съществителни могат да станат броими. В английския ние не броим един хляб, два хляба. В английския се казва парче хляб или a loaf of bread. За да стане хляб в английския броимо, трябва отпред да използваме или a piece, или a bit, да кажем a piece of bread, тогава това ще означава едно парче хляб. A bit of sugar. A bit означава мъничко. A bit. Много мъничко. Или ако искаме, ако някой ни попита, искаш ли захар в кафето си? И ти казваш, ако искаш много малко, казваш a bit of sugar, което значи много мъничко.
a bit of sugar. Или a bit of wine. Мъничко вино. A bit of wine. Така по този начин можем да покажем, че можем да кажем, че искаме някакво количество от тези неброими съществителни. Защото иначе не може да кажем една вода. I want water. Защото е неброимо, затова не слагаме отпред A. Няма неопределителен член пред water, защото е неброимо. Но, ако искаме да кажем една бутилка вода или една чаша вода, тогава вода става броимо, когато се каже, когато се е съпроводено с някакво количествено, с съществително или с някаква дума за количество. I want a glass of water. A glass of water. И понеже тук става въпрос за една чаша вода, тук отпред сме сложили неопределителния член A. Тук искаме само вода. Казваме, ох, жадна съм, искам вода. I want water. Искам вода. Но когато трябва да кажем, искам чаша вода, вече тази чаша определя факта, че тук има неопределителен член A, защото вече можем да броим една чаша, две чаши вода. По същия начин ще стане she wants a cup of coffee or tea. Tea също е неброимо. В този случай cup означава чаша, но такава, в която се пие чай или кафе. Тя не е направена от стъкло. A cup of tea. И затова, понеже имаме пак една чаша, две чаши с чай, тук пак отпред застава неопределителният член A. Ако трябва да кажа, че аз искам чай, аз ще го кажа само чая. Аз ще го кажа по същия начин, по който казвам I want water. I want tea. I want sugar. I want bread. Това са неброими съществителни. Но когато вече но можем да ги направим броими, ако отпред пред тях сложиме някаква дума за количество, дето определя какво количество искаме. I want a glass of water. Ако идва сервитьора на масата и ви пита, вие какво желаете тази вечер да пиете, аз мога да кажа I want wine. Аз искам вино. Виното отново е неброимо. Неброимо съществително. Но ако сме двама души, значи аз казвам, аз искам да пия вино и не определям количество. Но след това, ако сме двама или трима или четирима души, аз казвам, we would like two glasses of wine or one glass of wine, което означава вече, че имаме количество. Че можем да ги изброим. Една чаша от вино, две чаши вино, три чаши вино. Едно парче хляб или един резан хляб на английски означава slice of bread.
bread. И това вече е броимо. И когато трябва да поръчаме, вече можем да кажем: аз искам едно парче, един рязан хляб или два рязана хляб. Но по принцип това неброимо съществително в английския тук става броимо. И A показва на определителния член, че то може да се изброи. I like a slice of bread. И да продължим по-нататък и да сравним кога можем да използваме неопределителен член и кога можем да използваме определителен член. До тук разделяхме съществителните наброими и неброими. Показахме и броимите, показахме и неброимите. Но някои съществителни в английски език могат да бъдат и двете. За наше нещастие. Защото трябва да ги научим и да ги разберем кои и кога са броими и кои са неброими. Пример за това е думичката hair. Думичката hair. Hair на английски означава коса. Когато говорим за цялата коса. И в този случай тя е неброимо. Как ще го употребим в този случай? I или you have long hair. Ти имаш дълга коса, като коса. Обаче, когато кажем косъм, на английски косъм означава също hair. Така че, когато употребяваме думата hair за косъм, тя може да се брои. Или то може да се брои, или ще броим космите. Да кажем, ти имаш косъм на якето си. В този случай hair става бройно съществително. Друг пример за такова съществително, вече го споменахме няколко пъти. Glass. Glass означава стъкло. В този случай стъкло е неброимо съществително. Но глас, както казахме преди малко, означава и чаша. Когато го употребяваме в смисъл за чаша, той вече отпред получава неопределителен член A. Друго такова съществително е time. Time означава време. Можем да кажем what time is it? Или I have time. Когато се употребява като време, то е небройно съществително. Но когато се употребява като много пъти, защото в английския time също се употребява, когато искаме да кажем много пъти, many times, тогава то е бройно съществително. И още един пример ще ви дам. Iron Iron на английски означава желязо. Но също така желязото като маса в английския е неброимо съществително. Но също така iron може да означава и ютия. И когато става въпрос за ютия, от контекста на изречението ние ще разберем, че става въпрос за ютия, тогава то може да се брои. Или I have an iron home. Аз имам ютия вкъщи. И iron в случая, ако трябва да го броим, отпред ще сложим
неопределителния член ън, защото iron започва с гласна буква. An iron. С този урок се надявам да сме изяснили мъничко поне броимите и неброимите съществителни и разликата между употребите на неопределителния член A и определителния член the. Ние ще продължим да ги изясняваме тези неща. Искаме да ви подаваме информацията на малки парчета, за да не стане много. И така, скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Пишете ни на нашата страница Аз уча английски и на моят имейл @nikolaya@bitelevision.com. Goodbye!